Кой може да го слуша? Исус, като знаеше в себе си, че учениците му негодуват, рече: това ли ви съблазнява? А какво ще кажете, ако види човешкия син да възлиза там, където е бил изпърво? Т.е. да се върне в вечността. Духа е, който дава живот, плътта нищо не ползва. Думите, които съм ви говорил, дух са и живот са. Цялата есенция на Библията, и ако мога да кажа това нещо, основното поучение на Библията не е за това технически дали света е създаден в 6 дни или 6 милиарда години. Не е за това да отговори на въпроса откъде, как Адам и Ева са успяли да създадат човечеството и кои са братята и сестрите и как са имали деца и така нататък. Основният проблем, от който отговаря Библията, е проблема на живота и смъртта. Основният казус, основната тема е как да Бог ни сочи пътя на живота, как да изберем живот. И ето го тук в тази 6 глава на Евангелието от Йоан. Разбира се, в оригиналния текст няма глави и стихове, това е само едно условно разделение на текста. Тук се говори за централната, основната тема на цялото писание, на цялата божествена Библия, на цялото откровение, а именно темата за